Ей, гледай. Това домати ще е нове. Домати, нали? Това да ги показвам на Германия, ще има да се очудва. Да се чуди това какво е, нали? Да. Това ти виждаш такова и снимай го. Ама аз правя цял филм, ти вика снимам го. Даже и тебе те фаща, ма. Може и снимка да го направим. Да, супер. Как ближа с търговето? Много чудни ягоди, гледай. Една престъпка е префърлил на... Уникално. Уникални ягоди, ароматни в усико. Чакай, ще отрежа главата. Чакай се, стой така. И натисна го, Сузи. Виж дали съм те изкарала му. Ето още има. Не съм това, няма.